отдалечето се спускам с тях и се засичам само закъснение. Ето да видя на какво ниво съм спрямо тези деца състезават. Изпреваряй ги всичките, карам като нормален, газ колко може. Отзаде гумата ми е тъй широка, 2,40. Опираш във вилката и с много браснарско нощ съм ми рязал грайфера да мога да я събера. И вилката отдолу с едно бутало такова. Заклиних едно бутало и я стегнах от другата страна. С я разширих цялата да може, защото долу нямаше как, беше много тясно, самата вилка на колелото. И с тази гума накланям се за завойца едно мотор. И е там, дето и мивката на ксилифор. Някакъв пич си ми колата, там си е спрял на средата на пътя. Ама то някаква мивка е, то си някаква чешма. Защото казвам мивката на или кой си. Търнало викаме мивка на чешми. Такава изборна. Разбрах. С сапуни, с пяни, с какво ли не. И там съм засилен някъде 60 км. И как се мете на една страна, двете спирачки колкото мога. И в момента, в който влизам на водата, не осъзнавам, че същата сила на спирачките и ми заковава гумите. И двете гуми спряха, разбираш, не се обърна през предната и колелото е на една страна. През поляната, презиних расти, долу до дерето. Да. Ставам, в една коприла съм, човеко. Коприлата е висока, да и тук и те на мене. Аз съм падал там. Някакви хора крият децата си там на... Запомня на кой завоя. На пикник. Хората крият очите на децата си. О, не дей, гледа, майките ги дърпат и ни чичковци бягат към мене. Добре ли си, момче? Добре ли си, момче? И аз се гледам и още шок, такой не знам какво се случва покрай мене. Викам, кой да ни добре? Аз ли? Защото аз сам прав и ми няма нищо. И следващите 20 секунди започнах да усещам всичко къде